Здравейте хора, аз съм Митко БГ и днеска правя клип, защо няма да има клипове дълго време, защото една седмица много съм болен с температура, кашля и знаете от вчерашния клип, температурата ми е много висока и да оставям за мен и затова правя, кажи речи, не последния клип, просто малко една седмица, таблета няма го взема сила, защото там не хваща Wi-Fi, трябва да го поправим, не се знае. Затова в момента правя клип. Няма да бъде обработван, защото ще ме вземат на обяд, а в момента не знам кога гледате клипът, може да го гледате след 5 дни, след 10, не знам. Но ще ме вземат на обяд и затова правя клипът. Точно сега ли трябваше да завали дъжд? Ако се чуете какво е на ще ви го покажа после. Ай, човек. Ето, да пържолка до тук. И от този клип ще се доста постройки направих, т.е. ще видите и вече мога да справя едно нещо. Чакам дъжда да спре и ще се върна, когато мога да легна, за да не си губим времето. И здравейте, вече легнахме. И така, чакай. Има ли нова лъка? Забравя да кажа, имам и Iron Mage. Не знам дали съм го казал в миналия епизод. Ето вижте. Супер котики. Тук. И така да ви покажа какво съм направил ново. Доста камък ми трябваше да достигна. Сложих лияни на това цялото. Те пораснаха, но преди да започне епизода, чупих половината лияни по средата и те се чупиха. Си направи, затворете очи зрители, затворете и тада! Даже сложих и такива намери за блата. Това да започва така. Даже до сега не остана. Ето така ще го посея. И общо взето това е. Няма нови работи горе-долу. И това беше важен клип, много важен. И се надявам, както казах, клипът да ви е Както ви казах, надявам се клипът да ви е харесал. Чакайте да отида вкъщи. И общо взето това беше клипът. И както казах, и надявам се клипът да ви е харесал. Кажете на приятели, харесайте клипът, почете